Като тръпни на онлайн уникално. И после движение са така, дима работа. Дай да гледам сега фир. Кое като дръпне, бе? Мъжака долу като моля? Точки. Диво е, човек. Диво. Да. То първото трамплинче е най-разбиващо, човек. Другия месец видиш на такива случаи. Там е още по-кеф. Точно. Сериозно. Не, полета мане е размазвация, човек. Само да ми даде шанс някой. Аз съм прагматик. Много го започина, аз след другото долу, докато усети, че трябва да се завърта скъп. Вижте, Марва, това ми стана кеф, кой към част, ще да малко така. Лудо. Коларе е? Рамката ли? Много важен момент тази работа. Тален се, за какво стоят? Вече осигуровка, допълнително. Ако по някакъв начин Ми се развържат другите хемикали пак, добре. Ясно. Да не взема направя полет в мустъчи. Долу е изкамани и шаболи. Коло, айчи... Аре, бате, давай! Теб съм! Аре, бе! Къде отиде това, бе? Его показател. Охо, гледай къде отиде. Удница. Кой? Аз съм. Колко телашки напред-назад? Айде фотографчета. Джони, я в не снимаш. Да ще го оставиш някъде. Това беше идеята, добре, че поне малко да бъдем да върти си кръв към мене. Дигни това предния ръст. Колко беше? Тя ще заметни въобще. Бащата ще поява гледа майка. Други апарат. Къде? Не разгледам. Къде е апарата? Кой е? Ето от другия долу. Къде? Тук на бетона. Зеления прочеводник се среща много големи умни хора. Как се пуска по тебе, бе? Кой? Как се пуска по тебе? Знаеш как се плава? Не. Обама изцяло, нали? Да, догоре. Добре ли си смях, бе? Дива ли? Сериозно? Да, бе. Не е смешно. Това е смешно, бе. Това смешно не му видиш. Давай. Как е, бригада? Как се случи? Яла тя ли пусна да ще гледам колко си? Нали сколко е тебе? Ясно е. Няма трудно, колко е голямо. Няма такова. Всеки като снима, това е и не, медицина ми се отказва, пак се нормално. Как се откажеш от това? Да му снимаш? Аз не да познавам, нали? Колко качва до късно. Не, той е направо къна. Добре. Да се мовате, сега ще му сложа такова. Да, значи Джони Стачев. Ай сега корче това. Еми я. Дайте да Толес, как беше, Арфле?
Как ще бъде? Още някоя година. Това не снимай. Да, защото ме